и с макети се занимавам, може би повече от 35 години. Но в последно време изработвам озеленяване, защото виждам, че от няколко години се възроди пак традицията за ЖП моделизма и се харесват моите дръвчета. И за вече на третата изложба национална присъствам с дръвчета мое производство. От какво са направени? Просто те са много различни, както виждате. Стремя се материалите, които използвам, да са максимално близки до естественото дърво. Ето, например, това са последните ми брези, които са най-близко до пресъздаване на естественото дърво. Използваните материали са за различните дървета различно, но основно е тел, косми от четки, улистяването е от дунапрен, има и други материали изкуствени, които ето като този материал на чинара. Не знам имената им, просто те са някакви изкуствени, които се смилат, надробяват се и трябва да е най-близко до естественото дърво. Разкажете ни в какъв период от време се изработва едно дърво? Ами, различни те дървета за различно време. Значи, най-трудно е това дърво, защото конструкцията е от тел, върху всяко клонче, последствие това са сухи треви, които са обработени, за да не са чупливи след време. И на всяко клонче индивидуално се залепва тези тревички. А тук е вече с улистяване посипано. Това е най-трудоемкото, може би едно дърво може и 2 часа да отиде, може и 3, не знам. Не съм засичал, защото не ми е било това целта да засичам време. Най-бързо стават тия, по-елементарните. Откъде ви идва идея какво да направите? Сам ли решавате или може би по поръчка? Ами, по принцип много гледам природата и оттам черпя идеи. За това какво да се направи, те самите поръчители ми подсказват. Виждам кое се търси. Освен за подобни макети, търсят ли вашите дръвчета, може би за украса вкъщи? Не, за вкъщи за украса не. Просто преди 3 години, преди кризата в строителството, съм правил дръвчета и самия аз съм изработвал архитектурни макети, които са за хотели, комплекси и там озеленяване доста съм влагал. Иначе дръвчета съм почнал, преди 35 години, може би, първите дръвчета не са това, което са сега. В течение на време човек се усъвършенства и придобива по-големи умения. Разкажете ни за модула, който е пред нас. Модула пред нас, това е терминален модул от ново поколение. Наричат се интермодални терминални модули. Т.е. той е плац в реалния свят. Интермодален терминал означава място, на което се кръстосват няколко вида транспорт. Железопътен, с автомобилен или в случая с тирове, с камиони. И идеята е влаковете, разтоварвайки контейнерите, да се натоварват на камиони вече за вътрешни доставки в страната. Колко души е работен модула? Модула е работен от екип от... Всъщност всички хора от клуба сме участвали, всеки е давал по нещо от себе си.
в проектирането, изобщо в оформянето на ландшафта на целия модул, от плаца, баластирането на релсите до тревичките и храстите. Изпълнене може би за около 2-3 месеца. Така. Всъщност, тоталното му завършене го направихме в последните 2 седмици преди националната среща. Преди това беше дървения. Нямаше почти нищо върху него. Но се справихме, успяхме да го направим, за да бъде готов за срещата. Има осветление по него, забелязахме, че като минава влака, падат бариерите. Това са много интересни неща, разкажете ни за тяхното осъществяване. Постарали сме се да бъдем максимално близък, какъвто е в реалността. Прелеза с бариерите, има камбанка, осветяването също е с стълбове, кран е осветен, той е задвижен, движи се напред-назад, разтоварва контейнери, има управление. Всъщност такъв терминал има построен в Яна, който, за съжаление, май не е много работещ в момента, но ние сме взимали идеята оттам. Ходили сме и сме снимали и по снимки сме правили възстановки за нашия модул. Оградите, портите и баластирането и циментирането всъщност на релсите сме ги взели оттам като идея. Така че опитваме се да съчетаваме реалното с моделното, като търсиме златната среда съответно. За да бъде максимално приятно за гледане като модул и в същото време да отразява реалността, колкото е възможно. Коя част беше най-трудоемка за изпълнение? Всеки един етап от построяването на модула има своите проблеми, но тъй като ние сме си разделили работата, примерно баластирането го прави един човек, аз лично съм разчертал плаца с тези геометрични фигури. Изрязването на плоскостите между релсите, това са направени от картон и е правил друг човек, така че ние сме си разпределили работата предварително, за да ни бъде по-лесно. Но сам човек много трудно би го направил, това е колективна работа. Коя е следващата ви колективна работа? Имаме да довършим цялата гара Плевен, която е там. Модулите не са още направени с ландшафт, това предстои. Но като цяло тези модули в този мащаб не мислим да ги развиваме повече. Ще се насочим към по-малките модули. Това са ТТ и Н. Нашия клуб също така работи в тази посока и се надяваме на следващата среща да имаме модули в другите 2 мащаба, не само в този, в най-големия. Разкажете ни и за другите мащаби. Другите мащаби, те са по-малки. Този, който виждаме тук, се казва H0, което е 1:87. Следващия по-малък е ТТ. Той е мащаб 1:120 и е по-маничък от тези. Трудно ли се работи в този мащаб? Да, до известна степен да, тъй като самите модели, самите фигурки, човечета, те са мащабно по-малки, естествено работата е още по-прецизна. Но ние сме калени от към търпение, имаме и воля, така че нищо не ни спира да работим и в по-малките мащаби. Кажете ни и за модула, който сте изработил. Значи модула, който виждаме тук, е част от трасето на моделния, т.е. на клубния макет и представлява като предпоставка за скалистия ландшафт, който предстои на следващия модул. Тук идеята беше да има една скалиста планина, която е пресечена през средата с линии
И идеята беше да се покажат стените, които се правят по принцип на ЖП трасетата. И затова имаме, нали, тези каменни зидове с течките по тях и всичко останало. Значи, като технология, какво представлява самия модел, въпреки че изглежда доста скалисто и твърдо, отдолу е купчина от хартия намачкана и от тези видове пени, които се използват за топлоизолация. Като време отне около седмица и половина да се направи и още около седмица, за да се озелени, да се украси с човечета, дръвчета, животни и други такива красоти. Коя ви беше най-интересната част по време на изработката? Ами най-интересната част беше самото придаване на естествен вид на самите скали. Защото гипса, когато е готов, защото това нещо се прави от гипс, се използва смес от боя, водна боя буквално, която се разтваря във вода и след това се топира самия гипс, за да се получи това нещо, което всъщност е най-бавната и пипкава работа в целия модел. И там вече има доста време, което трябва да отдели човек, за да се получи този цвят с естествения вид на скалите. От кога се занимавате с този раздел на моделизма? Ами, доста години, значи още 6 годишен, което определено и това какво ще правя, когато порасна. И сега съм архитект и се занимавам и професионално, и като хоби с моделите, и с сградите, и изобщо с влаковете. От кой разбрахте за съществуването на този вид моделизъм? Ами от баща ми. Той е виновника, който така запали някога страстта към влаковете. И в последствие всичко беше от мои интереси. Аз се развивах сам като цяло. Занимавам се с ЖП моделизъм може би от дете. Може би далечната 75-та година, когато в България имаше само една фирма, която внасяше ЖП модели. Сега вече всичко е вече глобализирано. Има много фирми, много модели и много електроника вече по принцип. Това ми е любимия мащаб N. Никога не съм мислил, че мина в по-голям. Просто е по-интересен, защото е много малък и може да направиш много неща с него. В Плевен имам голям макет, който е доста голям, някъде 2,31 метър в N, който е на 3 етажа, с много трасета. По принцип и доста сложен. Разкажете ни за това, което виждаме пред нас. Значи това са един влак, който е в първа епоха. Локомотива е BR39, 38. Той е движил се едно време в Германия. Другия е 38, 39-ка всъщност, с товарни вагони. Това е едно малко трасе, което е аналогово и тук може да се пускат по-обикновени модели. Това е което. Как сглобихте трасето? Защо избрахте именно по този начин да изглежда то? Значи това трасе не съм го измислил. Аз стоя на клуба от ЖП моделизъм. Просто аз го използвам за движение на моделите, на моите модели и всеки, който си носи моделите, да може да ги движи по него. Не е мое лично изработено. Вече споменахме за модулите, които все още не са довършени. Те са от ляво на нас. Разкажи ни за тях. Значи тук се намираме пред централния гаров модул, който е всъщност от 4 парчета се състои.
на него трябва да се осъществи следното нещо. Първото, виждате гарата, която все още не е довършена. И това е модел на гара Плевен-Запад, която се надявам, че съвсем скоро ще добие истинския си вид. Другото нещо е, зад нея, тук ще се появят и общежития за работници, както и два стрелочни поста, които са в началото и в края на модулното развитие на гарата. Другото нещо, което трябва да се поправи, защото в момента има грешка, това са пероните на гарата, защото се оказа, че запарните локомотиви те са малко тесни и когато минават се удрят. Сега ние сме вече в процес на разработка на нови перони и ще бъдат поставени съвсем скоро. Също така трябва да се появи и довършена контактната мрежа, която за момента е само в формата на стълбове. И естествено да озеленим целият този модул, за да добие финалния си вид. Това ли ще бъде най-големия модул от трасето? Да, това ще бъде най-големият цялостен модул от трасето, като в бъдеще се предвижда и отклонение за един от по-старите модули, които в момента се реконструира, където ще бъде връзката с гара Панагюрище. И за сега, поне за тази година, това е, което е предвидено, за да се покаже до година. Пред нас е цялата електроника, благодарение на която всъщност се движат и елементите по трасето. Обясни ни как се получава този ефект. Значи, тук в момента виждаме този модул, за който говорих преди малко, като изображение върху едно табло. От тук става и цялото управление на макета, всичките ефекти като светофорите, т.е. семафорите, управлението на стрелките и маршрутите, по които се движат влаковете. Значи, общо това е сърцето или мозъка на целия макет. Без него е абсурдно да се движи каквото иде и от тук става и контрола на всеки отделен влак, който виждаме по трасетата. Тук имаме вече няколко типа бутони. Едните показват къде и как минава влака. Когато свети жълто, това значи, че трасето е свободно и може да премине съответното моделче. Когато е тъмно или червено, значи, че не може. Не е възможно. От тук си освобождаваме самите трасета с бутончетата, светва зелено, влака тръгва и абсолютно като реален модел нещата започват да се случват в един момент. Друго, значи това, което държа в ръцете си, е един от контролерите, който е цяло компютъризиран и чрез него става така нареченото избиране на адресите. Адресите представляват номерата на всеки един влак и по този начин компютрите се ориентират кое, кога и къде се движи. Друго нещо е, че в момента обаче все още не е привързано. Управляваме осветлението на макета, самите гари, имам преди вътре като осветление, отвънка лампите по пероните. И това е всъщност цялото нещо, което е изобразено тук на таблото. Това е всичко от предаването «Моето хоби моделите» за тази седмица. Очаквайте епизод от поредицата и през следващата по същото време. А сега останете с програмата на Хоби ТВ.